Сутрин към 5 часа ми звъни телефона като бесен, нали? Някакъв непознат номер. И накрая дигам. Някакъв човек: господин Батко, бате, точно, моля ти се, не съм виновен. Ма викам: чакай, кой си ти, какво е станало? Ме вика: моите хора пребиха гарата. Кои са твоите хора? Кой си ти? Оказва се, че това е съдържателя на стриптиз бар в Хемус. Някакъв, не му знам името. Гарата отишъл, подпинал с неговата приятелка, тя беше португалка. И там танцували, не знам какво, той почна да закача там жени от други компании, но собственика сложил до него двама охранители си като шпалир и опазил го, но по едно време се приискало да правят секс. И жена му, т.е. гаджето му, влязла в женската тоалетна, нормално. И след малко гарата и той да влезе. И там някаква възрастна жена, която се бира по 50 стотинки, се опитала да го спре, нали? Все пак мъж в женска тоалетна и то цветнокош, нали, голям. И той беше много добро момче. Той е бутнал, нали, жената паднала и като налетели охраната, го бяха скъсали от бой, ти казвам. На другия ден трябваше да се снимат за календара и вечерта банкет и да си ходят. Той така беше бит, мили, въпреки цвета му на кожата си личеше на календара. Дара може да го види.